Здравейте хора, днес ще ви споделя няколко важни новини за втория сезон на Fortnite Chapter 2. Преди да започна обаче искам да дадам шаут-аут на Hypex, от който взех повече от информацията. Линк към Twitter страницата му ще бъде в описанието. Първо ще започнем като отбележа, че преди ден-два Fortnite пуснаха първия си тизър, който ще видите сега. Забелязваме, че има позлатен отпечатък на ръка, което все още всички се чудят какво може да означава. Някои смятат, че може да е свързано след този скин кръстен Оро. Прилича на позлатен скелет на пират или нещо подобно. Не знам защо Fortnite биха го тизнали толкова рано, но мисля, че този скин ще бъде на първи или втория тир от Battle Pass-а. Вчера също са пуснали версията на английски, която ще видите сега. Agency recruitment drive is a go. Happy hunting, agent. Agent, oil rig operation confirmed. Има и още няколко съобщения, както и номера, на които може да звъннете, ако поискате. Също, ако отидете на официалната Twitter страница на Fortnite, ще видите, че са направили лека промяна в профилната им снимка и задния им фон, където се намира същият мистериозен отпечатък. Hypex също ни е предоставил със снимка на каквото може би изглежда на новия Victory Glider, което ще можете да спечелите, ако вземете победа в следващия сезон. В Discord на Fortnite също има и леки промени, като там вече има бот, наречен The Agency или Агенцията. В Discord им също има и хора ролята Агент, което може би ще означава, че някаква агенция ще управлява острова. Друго нещо, което може би не сте забелязали е, че в играта могат също се видят и позлатени мебели. Снимките са предоставени от Orange Guy YT, iMental YT и Fishy the Fish. Fortnite също не спуснаха два нови тизера, като първи показа златната ръка как е някакъв скенер за пръстови отпечатъци и пише Transmission Intercepted или прехванато предаване. На вторият тизер обаче има маска, която може да се изгуби като пъзел. След като се изгуби, започва да прича на маската на Chaos Agent-а. Също има и малко спекулации, че такива същества като Chaos Agent-а... Всъщност... Чакайте малко. Chaos Agent. Agency. Не, няма начин той да е един от тях. Както и да е, днес Fortnite пуснаха още един тизър, като се разкрива кой е зад маската, като също може да се видят и нещо като малки парченца от новия сезон. Може би ще има кораби, защото мапа ще се наводнил, или пък пирамиди, както се вижда тук. Всъщност, Ороскинът много изглежда като някаква мумия или египетски блок. Също, ако се обадите на този немски номер, ще чуете координатите D3, G4 и F2. За сега, това е всичко, което знаем за новия сезон. Както и да е хора, това беше от мен и чао-чао.